И какво ста, хора? Аз съм Тронка. Аз съм Ид Светло, Ид Стефан БГ. И днес ще да ви кажа как да качите клип в YouTube. Първо отивате в YouTube. Отивате в YouTube, след това цъкате на качване. След това данни на видеото. Изберете файл за качване. Първо ви излиза това. Тук цъкате го и ви излиза такова нещо, където може да си изберете къде ще искате да се окачите, да окачите, и има и друг начин от самата Camtasia. В смисъл, качили сте някакъв клип, импорт медиа и да. После ще ви обясня в другия клип, когато спра това клипче. Така. И ще играем малко. И сега ще играем... Нека ви запозная с играта agars.com. Подобно на Agario, ако някой я знае, Agario. Обаче може да си изберете, да си направите сами скинове. Ще ви покажа, само да я заради. Да ми заради. Що не ми зареза? Точно това е мод. Сега тук излиза ви такова, обаче го затваряйте го. Това е някаква рекламка. Пишете си ника, например аз ще се пиша Тронка в ПГ, да. Скин любимият ми в. Да, може да ми лаги, защото снимам. Добре, няма да играем Agars. Значи ще гледаме клипове. Един мой приятел Цецо, който има YouTube канал, има 14 има 13 абоната, плюс мене е 14. Да. Качил не знам колко. My the Best Clan, моята добра група, или за Nobelus, подобно е на Agario пак, но не е. Така как на всички. И ще ви покажа това. Добре. Ще ви покажа малко клипа на него. Малко негови клипчета. Agario, и той играе Agario, обаче на самия си телефон. И това беше от мен, за много клипа да ви харесал. Абонирайте се, дайте палец нагоре и до скоро!